обеднешаваш и се продава къщата. Той си живееше при жена си в голям апартамент. Дъщерите също бяха. Моля се. Да. Тя не е много ящо. Знам. И продават къщата и изобщо към мен не се Ма обръщат. тук в София беше къща. Да, в София и то център в София. Да. Пиротска, ако си. На Пиротска знам. Да. На Пиротска, къде? Да. На Пиротска. Ама в център към женския пазар или В черквата с Свети Никола. Сериозно? Да, това си в центъра, да. И я продават и... Дъщеря ми в Испания вече 3 години, 23 години, със семейството си. Да. И тя дойде, тя му оправи. Тя му оправи. Така. Тя се погрижи за вас. Да. И тя сега, всяка година идва, повече да й даде. Да. И дам са малко вече. Да. Ами така е. Докато съм живеш, карам тук. А ви на колко години сте? Ако искате да кажете. Кажете. Не знам, аз не мога да определям възраст. Тя да ви каже. 83. Сериозно? Евала, както се казва. Браво! Ма всички изглеждате много добре. Аз много поддържани. Така, след вече, като почнаха, мъжа ми почина, сина ми почина и почнаха мъките. Но не се обадах. Гледах да се живее. Но накрая тук, при Ваня. Да.